През далечната 1915 година сърЪрнест Шакълтън и екипажът му тръгват на експедиция за прекосяването на ледения континент. В най-тясната му точка корабът изчезва безследно. 107 години по-късно тази мистерия е разкрита. Директорът на изследователската експедиция открила кораба, заяви, че кадрите от Endurance показват, че той е непокътнат и е най-хубавият дървен потънал кораб, който е виждал, цитира Daily Mail. Той е изправен гордо вдигнат над морското дъно, непокътнат и в блестящо запазен вид. Дори може да се види надписът Endurance, изписан на кърмата, точно под опашката на кораба. Това е крайъгълен камък в полярната история. Връщаме се в далечната 1915, за да разгледаме геройството на сърЪрнест Шакълтън и неговият екипаж. СърЪрнест Хенри Шакълтън е ирландски пътешественик и изследовател на Антарктика, ръководил 3 експедиции до ледения континент. Кавалер е на Викторианския кралски орден. Той е в основата на период от историята, който по-късно става известен като героичната епоха на антарктическите изследвания. Роден в Ирландия, Шакълтън се премества в Лондон със семейството си, когато е на 10 години и за първи път се сблъсква с полярния климат като офицер в експедицията Откритие на капитан Робърт Фалкон Скот през 1901-1904 година. От тази експедиция той е изпратен вкъщи по-рано поради влошено здравословно състояние, което се приписва на скорбут. Новите изследвания показват, че имал бери-бери, болест, която представлява авитаминоза на витамин B1, водеща до полиневрит, заболяване, възникващо вследствие на недостатъчното количество витамин B1 или тиамин в храната. Думата бери-бери идва от синхалски език и означава не мога. По време на експедицията Нимрод през 1907-1909 година Шакълтън и неговите спътници поставят нов рекорд за най-далечна южна ширина – 88 градуса. Това е най-големият напредък в историята на проучването на полюса до тогава. Следващата му експедиция, имперската трансантарктическа експедиция през 1914 година, е съпътствана от катастрофа. СърЪрнест и неговият екипаж се поставят за цел да осъществят първото прекосяване на Антарктика по суша, но Endurance не достига до сушата и попада в капана на гъст лед. Съпътстващ експедицията е бил фотографът Франк Хърли. Той е запечатал борбата за оцеляване на екипажа, хванат в капана на антарктическите ледове. Шакълтън си поставя амбициозна цел – достигане до бреговете на Антарктика и преодоляване на 1800 мили или 2896 км на континента през Южния полюс. Той нарича инициативата си Имперската трансантарктическа експедиция. Endurance отплава със специално подбран екипаж от 28 души от Буенос Айрес през октомври 1914 година за Антарктика. Събитието е във вниманието на британската и световна общественост, въпреки започването на Първата световна война. Скоро след отплаването корабът се изправя срещу неочаквано висока плътност на ледовете. Екипажът слиза от плавателния съд на леда, за да разбива и реже на ръка замръзналата повърхност, проправяйки си път за кораба. След повече от 2 месеца борба, Endurance е безнадежно скован в лед. Корабът става част от огромен ледник и започва да се движи с него в посока на север. На 24 февруари Шакълтън разбира, че ще бъдат държани в леда през цялата зима и нарежда рутината на кораба да бъде изоставена. Кучетата са свалени от борда и настанени в ледени колиби, а вътрешността на кораба е превърната в зимни квартири за различните групи мъже – офицери, учени, инженери и моряци. Монтиран е безжичен апарат, но местоположението е твърде отдалечено, за да приема или предава сигнали. Шакълтън смята, че Endurance може да направи втори опит за достигане на залива Вахсел през следващата антарктическа пролет. През февруари и март темпът на дрейф е много бавен. В края на март Шакълтън изчислява, че корабът е изминал само 95 мили или 153 км от 19 януари. С настъпването на зимата скоростта на дрейф се увеличава и състоянието на околния лед се променя. На 14 април Шакълтън записва в дневника си, че ако корабът бъде хванат още по-силно между ледовете, ще бъде смачкан като яйце. Екипажът ще трябва да оцелее 4 месеца преди пролетта да донесе шанс за разделяне на ледовете. Дори и да оцелеят, няма гаранции, че Endurance ще се освободи на време, за да се опита да се върне в района на залива Вахсел. На този етап Шакълтън вече обмисля възможността за намиране на алтернативно място за акостиране на западния бряг на Уедел, ако този бряг може да бъде достигнат. Междувременно, пише той, трябва да изчакаме. В тъмните зимни месеци на май, юни и юли Шакълтън бил притеснен относно запазването на физическата форма, тренинга и морала.
Въпреки че дейностите били значително лимитирани, кучетата се упражнявали и от време на време им правили състезания. На мъжете било препоръчано да правят по-чести разходки на лунна светлина, а на борда на кораба се правили театрални представления. Специалните празници също били празнувани. Първите признаци за разчупването на леда се появили на 22 юли. На 1 август по време на бури с обилен сняг ледената маса започнала да се разпада навсякъде около кораба, като налягането принудило масите лед под кила да се раздвижат. Това било изключително опасно. Шекелтън пише: ефектът от натиска около нас беше впечатляващ. Мощни ледени блокове се издигаха бавно, докато не се изстрелваха като черешове костилки, хванати между палец и пръст. Ако корабът веднъж беше попаднал между тези блокове, съдбата му щеше да е предрешена. И тази опасност преминала, и следващите седмици били тихи. По време на това относително затишие, корабът се носил в района, където през 1823 година капитан Бенджамин Морел от тюленера Уасп съобщава, че вижда брегова линия, която идентифицира като Нова Южна Гренландия. Нямаше и следа от такава земя. Шекелтън смята, че Морел е бил подведен от наличието на големи айсберги. На 30 септември корабът претърпява това, което Шекелтън описва като най-лошото притискане, което сме преживели. Уорсли описва натиска като да бъдеш хвърлян насам-натам като шатъл 10 пъти. На 24 октомври десния борд бил притиснат срещу голям леден къс, увеличавайки налягането, докато корпусът започнал да се огъва и раздробява, така че водата от под леда започнала да се излива в кораба. Когато дървесината се чупила, издавала такива звуци, които моряците по-късно описват като подобни на звука на тежки фойерверки и взривове на оръжия. Припасите и 3 спасителни лодки били прехвърлени на леда, докато екипажът се опитвал да укрепи корпуса на кораба и да изпомпи нахлуващата вода. Въпреки това, след няколко дни, на 27 октомври 1915 година, и при температура под минус 15 градуса по Фаренхайт или минус 26 по Целзий, Шекелтън дава заповед за изоставяне на кораба. Останките останали на повърхността и през следващите седмици екипажът спасил допълнителни консумативи и материали, включително снимките и камерите на Хърли, които първоначално били оставени на кораба. От около 550 плаки Хърли избира най-добрите 150, максимума, който можел да се носи, останалите счупил. С загубата на Ендюранс, трансконтиненталните планове били изоставени и фокусът се изместил към този на оцеляването. Сега намерението на Шекелтън било да се придвижат с екипажа на запад до една или друга от няколкото възможни дестинации. Първата му мисъл била остров Паулет, където знаел, че има хижа с хранилище, защото го бил поръчал 12 години по-рано, докато организирал помощ за блокираната шведска експедиция на Ото Норденшолд. Други възможности били остров Сноухил, който бил зимната квартира на Норденшолд и за който се смятал, че съдържа запаси от провизии, или остров Робертсън. Шекелтън вярвал, че ще могат да достигнат до един от тези острови и оттам да преминат Греъмленд, след което да стигнат до китоловните постове в залива Вилхелмина. Той изчислява, че в деня на изоставяне на Ендюранс те са били на 346 мили или 557 км от остров Полет. Уорсли изчислява разстоянието до остров Сноухил на 312 мили, 500 км, с още 120 мили или 190 км до залив Вилхелмина. Той вярва, че походът е твърде рискован. Те трябвало да изчакат, докато ледът ги отнесе към отворена вода и след това да избягат с лодките. Шекелтън се съгласява. Преди да започне походът, Шекелтън нарежда да бъдат отстреляни най-слабите животни, включително котката на дърводелица Ханри Макниш, госпожа Чипи, и кученце, което се е превърнало в домашен любимец на хирурга Маклин. Групата тръгва на 30 октомври 1915 година с 2 от спасителните лодки на кораба, носени на шийни. Бързо възникват проблеми, тъй като състоянието на морския лед около тях се влошило. Според Хърли, повърхността се е превърнала в лабиринт от хълмове и хребети, в който едва 1 квадратен ярд бил гладък. За 3 дни групата успява да измине само 2 мили, около 3,2 км. А на 1 октомври Шекелтън прекратява похода. Решава да направят лагер и да изчакат разбиването на леда. Наричат го лагерът на Оушън. Оттам те наблюдавали останките на Ендюранс, които все още се носили следа. През това време извличат повечето изоставени провизии, докато на 21 ноември корабът най-накрая се плъзга под леда. Последното място за почивка на Ендюранс ще остане загадка за близо 107 години, докато останките не бъдат открити на 5 март 2022 година. Започва борба за оцеляване с времето, студа и глада. На 21 декември Шекелтън обявява втори поход, който ще започне на 23 декември.
Резултатът обаче не е по-различен от този на предния опит. Температурите се повишават и става неудобно топло. Мъжете потъват до колене в мекия сняг, докато се мъчат да изтеглят лодките през хребетите. На 27 декември дърводелецът Макниш се разбунтува и отказва да работи с аргумента, че законът на адмирателството е отпаднал след потъването на Ендюранс и че той вече не е под заповед. В крайна сметка твърдите настоявания на Шаклтън накрая потушават бунта на дърводелеца. 2 дни по-късно с напредък от само 7,5 мили или около 12 км, постигнат за 7 разрушителни дни, Шаклтън нарежда спиране, отбелязвайки: ще отнеме повече от 300 дни, за да стигнем до сушата. Екипажът опъва палатките си и се настанява в това, което Шаклтън нарича лагер на търпението, който ще бъде техен дом за повече от 3 месеца. Запасите били на изчерпване. Хърли и Маклин били изпратени обратно в лагерът на Оушън, за да вземат храната, която е била оставена там. На 2 февруари 1916 година Шаклтън изпраща по-голяма група обратно, за да възстановят третата спасителна лодка. Недостигът на храна става остър. Месото от тюлени се превръща в основна храна. През януари всички кучета с изключение на 2 екипа са отстреляни по заповед на Шаклтън, тъй като нуждите за тюленово месо стават твърде големи. Последните 2 екипа кучета са застреляни на 2 април. На 17 март движението на ледовете довежда лагера на търпението до географската ширина на остров Полет, но на 60 мили или 97 км на изток. Сториха ни се като 600. Какъв бе шанса да го стигнем при всичкия счупен морски лед, пише Шаклтън. Шаклтън решава да се насочат към остров Десепшън. Предимството му било, че понякога той е посещаван от китоловци и може да съдържа провизии, докато остров Кларанс и Слоновият остров били пусти и непосещавани. За да се достигне до някоя от тези дестинации, се е налагало да предприемат опасно пътуване с спасителните лодки. В 13 часа на 9 април лодките са пуснати по спешност във водата. Предната вечер ледът се разцепва и лагерът се озовава върху много тънък лед, което можело да доведе до гибелта на всички участници в експедицията. Често лодките били връзвани за ледени късове или извлачвани върху тях, докато мъжете лагеруват, изчаквайки условията да се подобрят. Шаклтън отново се колебал между няколко потенциални дестинации и на 12 април отхвърли различните варианти за Холбей, в самия край на Греъмленд. Въпреки това, условията в лодките при температура до минус 29 градуса или минус 20 по Фаренхайт с малко храна и редовно накисване в ледените морски води изморяват мъжете физически и психически. Ето защо Шаклтън решава, че островът на Слоновете е най-близкото от възможните убежища. На 14 април лодките достигат югоизточния бряг на Слоновият остров, но не могат да акостират, тъй като брегът се състои от перпендикулярни скали и ледници. На следващия ден една от лодките заобикаля източната точка на острова, за да стигне до северния подветрен бряг и открива тесен чакълест плаж. Скоро след това 3 лодки, които са били разделени през предходната нощ, се събират отново. От маркировката за прилив и отлив е видно, че този плаж няма да служи като дългосрочен лагер, така че на следващия ден Уайлд и екипажа потеглят, за да изследват крайбрежието за по-безопасно място. Те се връщат с новини за дълга ивица от земя, 7 мили или около 11 км на запад. Всички се прехвърлят на това ново място, което по-късно наричат Кейп Уайлд. Островът на Слон е отдалечен, необитаем и рядко посещаван от китоловци или други кораби. За да се спасят, ще е необходимо да извикат помощ. Единственият начин това да се направи е да се адаптира една от спасителните лодки за преход от 800 мили или 1300 км през Южния океан до Южна Джорджия. Шаклтън избира да вземе със себе си Уорсли, Крин, Макниш и моряците Джон Винсент и Тимати Маккарти. По инструкция от Шаклтън, Макниш веднага се заема с адаптирането на лодката, импровизирайки инструменти и материали. Уайлд остава и отговаря за групата на острова на Слона, като инструкциите са да се отправи към остров Десепшън на следващата пролет, ако Шаклтън не се върне. Шаклтън взима провизии само за 4 седмици, като преценя, че ако сушата не бъде достигната в рамките на това време, лодката няма да оцелее повече. Дългата 22,5 фута или около 7 метра лодка е пусната във водата на 24 април 1916 година. Успехът на пътуването зависи от точността на навигацията на Уорсли, използвайки наблюдения, които трябва да бъдат направени при най-неблагоприятни условия. На 5 май
Буря от северозапад почти довежда до унищожаването на лодката, тъй като тя се изправя срещу това, което Шаклтън описва като най-големите вълни, които е виждал за 26 години в морето. На 8 май Южна Джорджия била видяна след 14-дневна битка с стихиите, които били докарали групата до предела на физическите им възможности. 2 дни по-късно, след продължителна борба с тежки морета и ураганни ветрове в южната част на острова, групата акостира на брега в залива Кинг Хакон. Пристигането в залива Кинг Хакон било последвано от период на почивка и възстановяване, а Шаклтън обмислял следващия си ход. Населените китоловни станции на Южна Джорджия се намирали на северния бряг. За да стигнат до тях, те трябвало или да предприемат друго пътуване с лодка, или да преминат по суша през неизследваната вътрешност. Състоянието на лодката и физическото състояние на екипажа довело до извода, че преминаването пеш е единствената реалистична възможност. Шаклтън, Уорсли и Крин предприемат пътуването по суша, а останалите остават в това, което наричат лагер Пеготи, за да бъдат взети по-късно след получаване на помощ от китоловните станции. Една от станциите се намирала на около 26 мили или 40 км. Известно е, че друга китоловна станция била разположена в пристанището Принц Олаф, само на 6 мили или 10 км северно от лагера Пеготи, с по-лесен терен, но доколкото групата знае, тя обитава на само през летните месеци. Шаклтън и хората му не знаели, че по време на двугодишното си отсъствие в Антарктика, собствениците на станцията са започнали целогодишна работа. Без маршрутна карта започват да се движат по предчувствие. Те се изкачват на 910 метра или около 3000 фута и виждат северния бряг, били на Possession Bay, което означава, че ще е трябвало да се движат на изток, за да стигнат до Стромнес. Това било първото от няколкото им връщания назад, в което удължавало пътешествието им и разочаровало мъжете. Пътували без почивка на лунна светлина. Рано на следващата сутрин, 20 май, виждайки пристанището Хузвик, групата разбира, че е на прав път. В 7 часа сутринта те чули парна свирка от Стромнес. Първият звук, идващ от външна човешка намеса, който дойде до ушите ни, откакто напуснахме Стромнес Бей през декември 1914 година. След трудно спускане, което включва преминаване през замръзващ водопад, те най-накрая стигат до целта. По-късно Шаклтън записва: "Не се съмнявам, че провидението ни напътства. Знам, че по време на този дълг и напрегнат марш от 36 часа над неназованите планини и ледници, често ми се струваше, че сме 4, а не 3. Този образ на четвърти пътешественик е отразен също в разказите на спътниците ми Уорсли и Крин. Това явление е докладвано и от други авантюристи и е известно като фактор на третия човек. Факторът на третия човек или синдромът на третия човек се отнася до докладваните ситуации, при които невидимо присъствие, като дух, осигурява комфорт или подкрепа по време на травматични преживявания. Някои журналисти свързват това с концепцията за ангел-пазител или въображаем приятел. Научните обяснения смятат това за механизъм за справяне или пример за двукамерен менталитет. Първата задача на Шаклтън, когато пристига в станцията Стромнес, била да уреди 3 му спътници от лагера Пеготи да бъдат взети. След това осигурява голям китоловен кораб, събира доброволен екипаж и отплава. Когато корабът се приближава до острова на Слона, вижда, че се образували непробиваема бариера от лед на около 110 км от местоназначението им. Крабът им не бил пригоден за разбиване на лед и се оттеглят в Порт Стенли на Фолкландските острови. Шаклтън информира Лондон по телеграф за местонахождението си и иска подходящ кораб да бъде изпратен на юг за спасителна операция. Почти 4 месеца след като групата търсеща помощ е напуснала острова на Слона и серия неуспешни опити, на 25 август Елчо с капитан Луис Пардо се отправя към острова на Слона. Този път, както записва Шаклтън, провидението ги благоприятства. Моретата били отворени и корабът успява да се приближи близо до острова в гъста мъгла. В 11:40 сутринта на 30 август мъглата се вдигнала, лагерът е забелязан и в рамките на 1 час цялата група на острова е безопасно качена на борда. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да го споделите и да се абонирате за канала ни.